Ама върху кифличката, бе, мамо, е така. Чакай да ти завърта. Ето върху тази. Как хубаво. Ето сега върху тази кифли. Хайде ти върху тази служи. Айде, сега ще завиваш. Чакай мама да ги сложи в фурната. А ти ще завиваш със сиренце. Айде, готово. Трябва само да си извадим тавичка, че нямаме готов. Но нищо, така. Само наслага сирене. И какво правим? И китарачичката. Айде. Айде, тази е готова. Тази това. Айде, сега опъваме Я това е плитката. Това е само плитка. Сирене. И... Айде, мамо, навивай. Папи. Айде, готово, мои таси. Още 4. Последните ни 4 кифли.